Меморандум за разбирателство между Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа и правителството на България за унищожаване на запаси от ракетно гориво подписаха в Виена министърът на отбраната Ангел Найденов и генералният секретар на ОССЕ Ламберто Заниер. Участието на министър Найденов в подписването на документа беше оценено високо от представителите на Организацията за сигурност, като израз на личната му ангажираност към решаването на проблема с устарелите ракетни комплекси, криещи рискове за околната среда и човешкото здраве. По време на официалната церемония министър Найденов изрази задоволството си от ползотворното сътрудничество между България и Организацията за сигурност и финализирането на меморандума. С този меморандум и с реализацията на проекта правим една крачка в посока на доказателство, че има механизми и има практически начини, по които да се стигне до резултат. И при толкова оръжия, трупани десетилетия наред в Европа, това наистина е сериозен проблем за много страни. Той приветства политиката на ОССЕ в областта на малките оръжия и леките въоръжения и създадените механизми в помощ на държавите участнички за справяне с излишните боеприпаси. Страната ни не разполага с достатъчен капацитет да извърши самостоятелно унищожаването на запасите от тези продукти в съответствие с техническите норми и изисквания по отношение на опазването на околната среда. С подписването на меморандума се поставиха правните основи за реализирането на проекта, който изцяло ще се осъществи с съдействието на Организацията за сигурност. В рамките на посещението си във Виена, министър Ангел Найденов се срещне с Томас Вухте, ръководител на звеното за противодействие на тероризма към ОССЕ. Двамата обсъдиха предложението от страна на звеното страната ни да бъде домакин на семинар по време на който да бъдат обучени български експерти по антитероризъм.